Една продажба има 3 основни стълба. Номер 1, тя трябва да разрешава проблем. Номер 2, трябва да добавя стойност. И номер 3, трябва да подобрява живота на другата страна. Сега, когато аз изхождам в тази продажба и отивам при това възражение, отивам при този клиент и той има каквото и да е възражение. Ако аз не вярвам, че моята услуга, че това, което аз ще направя, че времето, което ще отделя с вас днес, в момента, няма да разреши на Иван някакъв проблем, няма да подобри живота на Валери, за мен това време е безсмислено. Разбирате ли? Аз не мога да повярвам в тази продажба и аз влизам не като 10 от 10 в продавача, не като 10 от 10 в индустрията, а влизам като 8 от 10. И ефекта, който ще имам, ще е много по-малък, защото никой няма да ми повярва. Защото ако не сте разбрали, продажбите и взаимоотношенията, особено в този бизнес, в който сме ние, е свързан на база на доверието, което изграждаме помежду си. Колко клиента вярва в индустрията, колко вярвам в компанията, колко вярвам в себе си и колко вярва на мен като продавач. И това променя цялата игра, защото хората работят с хора. В крайна сметка има двама decision makers, които ако кликнат правилно, ако разбират правилно комуникацията, ако успеят да изградят моста на доверието един към друг правилно, те могат да направят тая голяма сделка да се случи. Защото е стъпва на база доверието, което те са изградили помежду си. А това доверие, ако трябва да го разбия още малко назад, стъпва на база на начина, който всяка една от страните вижда себе си и вижда, че може да даде стойност на отсрещната страна. Аз вярвам, че мога да разреша техни проблеми, че може да им добавим стойност, че може да подобрим начина, по който тази компания отива и отивам на тази сделка и го вярвам и аз преговарям като че ще стане, говоря като че има какво да дадем, казвам предимствата и всичко това, което е като психология на нашата компания спрямо услугата и проблемите, които тази компания има, като че това нещо е единственото нещо, което има смисъл и има стойност в този живот. Аз издигам продажбата, издигам услугата на такъв пиедестал, когато съм с клиента, че буквално аз искам да го обзема напълно от начина, по който аз съм завладян. Но ако аз не съм завладян, познай какво? Нищо не мога да завладея, никой няма да ми повярва и всички ще кажат всички тези неща, заради които вие сложихте